Защо тичаш днес? Тичам за кауза и да помогнем на приятел също. Това е главно. Тичам, за да помогна. Детето ми е с специални потребности и искам по някакъв начин, ако можем да сме полезни и на другите хора. Днес тичам, за да покажа на моя племенник, че има такива събития като днешната кауза и искам да го интегрирам в бягането. За каузата заслужава си. Искам да дам пример на синът ми, на всички хора като цяло. В кого си тук днес? Ние сме голяма група от Lidl, 50 човека някъде бягаме. С моят приятел Давид и неговия брат. И нашата интровертна приятелка, която избяга, както и много други приятели тук на площада. С моите колеги от компанията. Днес съм тук с най-малкото ми дете, куче Кая, на 6 години, лабрадор. Run Together е събитието. Какво за теб означава да сте заедно с някого? Да не гледаме с пренебрежение към хората. Да споделиш момента, да го подкрепиш. Това е нещо специално. Имаш ли начин да наблюдаваш някого, за когото се притесняваш? Родител, дете? Не знам, не съм се замислила това. Не бих казала, че имам който да го наблюдавам. Не. Да, когато човек има желание, винаги успява. Какво ти носи спокойствие? Да знаеш или да видиш? Да знам. Нито едно от двете не носи спокойствие, според мен. Да видиш. Ти носи сигурност. Да видя. Да знам. Чувал ли си за Дахла? Не съм чувал. Не. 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 Не съм. С Дахла виждаш и чуваш. Ето там има щанда, правят камери за сигурност. Отидете да си изберете една награда от тях.